храним правилно и здравословно по време на празниците. Просто не го правете. Моля, затова ли влязах в това видео, да ми кажеш такава тъпотия? Чакай малко, не прибързвай с изводите. Първо стани до края на това видео, ще разбереш защо казах това и също така ще дам някои насоки, за да не оплескаш изцяло нещата. Окей, що му казваш? Празниците са веднъж в годината и са времето, в което можем да се приберем до родното си място, да си починем и да се отдадем на едно прекрасно време с нашите близки. Защо да се опитваме да разваляме хубавото време, което ни очаква в мислене на това как да не оплескаме всичко, което сме постигнали и да създаваме излишен стрес? Знам, че аз няма да се храня по възможно най-правилния и най-здравословният начин по време на празниците, така че коя съм аз, за да ви кажа обратното. Най-важното, което трябва да запомните, е, че постигането на добра форма е дългосрочен процес. Постигането на добра форма е маратон, а не спринт. Запомнете това. В годината има 52 седмици. Една-две седмици почивка от правилното хранене са нищо, ако през останалите 50 седмици от годината давате всичко от себе си. Така че не гледайте само какво ще правите, когато дойдат празниците, а гледайте какво правите през цялата година. Също така, ако дълго време сте били в дефицит и сте сваляли килограми, най-вероятно организмът ви е много изтощен и една такава почивка от диетата би му дошла добре. Тази почивка ще ви помогне да си починете психически и след това да сте събрали нови сили да продължите да сваляте килограми. Когато ви казвам да приемете, че няма да се храните максимално правилно и максимално здравословно по време на празниците, това не означава да се успокоите и да се тъпчете с храна и да прияждате с по 5000 или 10 000 калории на ден. Не, не казвам това. Хъпнете си от каквото ви се яде, но не прекалявайте и не се тъпчете нарочно с храна, само защото са празници и може да се отпуснете. Сега, след като ви казах да си хапвате, ще ви дам 3 съвета за това как евентуално да се контролирате по-лесно по време на празниците и да намалите последиците от повечето храна. Като има и други съвети, но смятам, че ще е най-добре върху това видео да се фокусираме върху трите най-значими и най-приложими за вас. Съвет номер 1. Запомнете тези 3 думи. Протеин, зеленчуци и вода. Когато седнете на масата и видите изобилието от различни храни, то започнете първо с храните, които са богати на протеин. Такива са различните видове меса, риба, яйца и други. Протеинът е най-засищащият макронутриент, което може да намали чувството за глад и по този начин ще приемете по-малко калории. Също така, протеина е макронутриента с най-голям термичен ефект, това означава, че ще са ви необходими повече калории, за да разградите и усвоите храните богати на протеин, отколкото храните богати на мазнини и въглехидрати. Заедно с протеина може да включите различни видове зеленчуци, тъй като те са богати на фибри, съдържат малък брой калории и са доста обемисти. Така че те също ще ви заситят и издуят и най-вероятно чувството ви за глад ще намалее. Друга добра идея е да пиете вода преди да започнете храненето. Зеленчуците, храните богати на протеин и водата ще ви заситят доста, както и ще ви надуят и след това шанса да приядете е доста по-малък. Затова пробайте първо да хапнете от тях и след това да преминете към другите вкусотии. Съвет номер 2. Създайте калориен буфер. Калорийният буфер е метод или стратегия, която можем да използваме, за да избегнем лошите последици от евентуално прияждане или приемане на повече калории. Сега ще ви дам и пример, за да разберете какво точно представлява. Да кажем, че на ден приемате 1800 калории. Ако една седмица преди коледната вечеря, например, ядете всеки ден с по 300 калории по-малко, то за 7 дни ще сте изяли 2100 калории по-малко. По този начин ще имате 2100 калории калориен буфер, който сте създали и така ще може да го използвате по време на празничния ден или вечеря. Също това нещо може да го направите и след празниците, за да компенсирате евентуално преяждане. Друг вариант е да направите, например, 2-3 дни преди празниците, в които да приемате с около 300 до 500 калории, по-малко, и 2-3 дни след празниците отново да се храните с по-малко калории от обикновено. Друго нещо, което може да приложите, е форма на периодично гладуване. Например, може един или два дни само да вечеряте, като по този начин, изпускайки едно-две хранения през деня, отново ще създадете един калориен дефицит или калориен буфер и ще можете да ядете повече без големи последици по време на празниците. Същото това гладуване може да се направи и след празниците. Съвет номер 3. Тренирайте по време на празниците.
Не бъдете като всички други, които спират в края на годината. Нищо не ви пречи да отделите 40 минути до 1 час 2-3 пъти в седмицата. Първо ще изгорите допълнителни калории от тренировката и това ще намали последиците от повечето храна по празниците. Второ, благодарение на по-голямото количество храна ще имате повече сила по време на тренировките и ще можете да направите по-голям тренировъчен обем и ще изградите потенциално повече мускулна маса. И сега, както винаги, нека обобщим. Приемете, че ще приемете повече храна по време на празниците. Не се насилвайте, не си проваляйте празниците, опитвайки се да избегнете вкусната храна, която е пред вас. Насладете се на храната и си починете психически. Разбира се, това не означава, че трябва да прекалявате и да се тъпчете с каквото видите, все едно ще ви е за последно. И запомнете, че пътят към изграждането на вашето мечтано тяло не се определя от празниците за една седмица. Фокусирайте се върху това, какво правите през останалото време. Празниците са не повече от 5% от годината, а другите 95% са тези, които ще направят разликата. Все пак, може да опитате някои неща, които могат да ви помогнат от евентуално прияждане. Те бяха следните. Когато седнете на масата, първо започнете с храните богати на протеин, зеленчуците и към тях приемайте повече вода, след което преминете към останалите вкусотийки. Друго нещо, което може да пробвате, беше калорийният буфер, т.е. няколко дни преди или след празниците умишлено да приемате по-малко калории, за да компенсирате евентуалното прияждане. Същото нещо може да направите като един или два дни преди или след празниците, гладувате през деня и само вечеряте. И третото нещо беше да тренирате по празниците. Помислете добре над съветите в това видео и помислете от кои може да се възползвате. Е хора, това беше за този клип. Ако ви е харесал и ви е бил полезен, ще съм много благодарна. Ако го харесате, може да го коментирате и да го споделите с приятели, за да достигне до повече хора. Както и ще съм благодарна, ако се абонирате за моя канал. Ако искате да започнете новата година правилно и мислите, че имате нужда от помощ, да влезете във форма и бихте желали да бъдете наш клиент и да работим заедно, ще се радваме да пишете на имейла, който сега излиза на екрана или този, който е долу в описанието. Желая ви весели празници и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.